Това е една сбъдната мечта. Вие сте поканени на бала тази вечер, но първо ще трябва да се облечете подходящо. Ако чантата ви с дрехи е с вас и сте готови да се преоблечете още сега, натиснете стрелката, за да започнете. За да видите кои дрехи или аксесуари ще са подходящи за една принцеса, натиснете свитъка и помолете някой възрастен да ви помогне. За играта Туалетът на принцесата подберете по една чанта с дрехи за всяко дете. Те трябва да включват рокля за парти, блуза, тениска или престилка, обувки, шапка или корона, шал или наметка, ръкавици и, разбира се, огърлица или друго бижу. По желание може да замените някой от тях или да кажете на децата да донесат свои собствени дрехи за бала. След като се облекат напълно, играчите ще могат да видят отражението си във вълшебното царско огледало, като си предават един на друг дистанционното управление и натискат звездата. Ако имате шал или наметка, които да прибавите към туалета си, сега е моментът да ги сложите. Имате ли ръкавици? Ако е така, сложете ги сега и натиснете стрелката. Сложете най-хубавите си туалети. Ако нямате рокля, и тениска ще свърши работа, защото ще получите магическа помощ, след като се облечете. Не може да отидете на бала без обувки, нали така? Изберете чифт, който да отива на роклята ви. Какво ще кажете за едно лъскаво бижу, което да допълва туалета ви? Намерете красива огърлица или гривна, която да сложите. Тайната е в аксесуарите. А сега подберете нещо, което да поставите на главата си. Една корона или шапка ще ви стоят много добре. Огледайте се! Искате ли да прибавите още нещо, за да бъде завършен туалета ви? Ако е така, облечете го сега!
изглеждате красиви като принцеси и съм сигурна, че дъхът на принцовете ще спре при вида ви. А сега е време за малко царска магия. Една след друга натискайте звездата в долния ъгъл на екрана, за да видите отражението си във вълшебното царско огледало и да разберете на коя принцеса приличате най-много. Боже, та ти си Снежанка, най-прекрасната от всички. Мисля, че принцът те очаква, за да те отведе на белия си кон. Не е ли забавно? Предай дистанционното на следващата принцеса, освен ако всички вече не са видяли отраженията си. Тогава натиснете коронката. Да, ти си истинска спяща красавица. По-точно, прекрасната принцеса Аврора. А сега да погледнем и следващата принцеса, или пък натиснете коронката, ако всички вече сте се огледали. О, погледнете само коя ще бъде красавицата на бала. Можеш да умаеш дори звяра. Коя е следващата? Когато всички приключите, натиснете коронката, за да отидете на бала. Изглежда духът те е превърнал в красивата принцеса Жасмин. Аладин много ще се зарадва да те види на бала. Чий ред е сега да види лика си в огледалото? Ако вече всички са видяли отражението си, натиснете коронката и да вървим. Прекрасно! Изглеждаш точно като пепеляшка. Вълшебната карета ви очаква, Ваше Величество. А сега предай дистанционното на останалите принцеси, за да могат и те да видят отражението си. Когато всички приключите, натиснете коронката, за да отидете на бала. Боже, та ти си Снежанка, най-прекрасната от всички. Бъдете щастливи на бала и не забравяйте да се приберете до полунощ.